Добро утро на всички. Отдавна на Коледа е нямало такъв сняг, който да стъпваш и да ти хрупа под краката. Наистина страхотно е. Рано сутринта в 6 часа. Ох, не знам вие дали сте си мечтали за такава Коледа, но аз определено съм. Маша също. Общо взето много ми харесва. Още направо не мога да повярвам. Много обичам снега и ето как изглежда София в 6 часа, когато вали сняг. Така че пожелавам ви вие да може да му се насладите и да му се радвате на този красив бял снежец. И ви пожелавам настроението да ви дойде още повече. Така че оставям ви за сега, а ние да си продължим сутрешната разходка с моя Снежко. Ти много си спокоя. Дядо Коледа днес е около баба. Я я обърни да я видиме. Мамо, не мога. Вижте. Вижте. И какво има още? Виж. О! Какво донесе от дядо Коледа? Тедиска, сакурче и пиринче. Това, я виж, това е рокля. Не е рокля. Какво е това, ме? Това